Че е професор Александър Томов. Добър вечер. Добре дошли, професоре. Радвам се да ви видя. Анализатор, коментатор, човек, който е свързан с политическия живот много години. И като такъв, и като представител на българската социал-демокрация, искам да чуя и вашето мнение за днешния проектокабинет, който бе представен на президента от професор Габровски. Трудно ми е, честно, да отговоря на този въпрос детайлно, защото болшинството от тези хора аз не познавам. Да. 4 или 5 човека познавам от целия състав, и то като дейност. Но ще ви кажа, че от една страна, страната има нужда от правителство, от друга страна, да, така не се прави правителство. Дори представете си, че гласуват. Да. Това ще бъде слаба конфигурация, слабо правителство. Имената защото, са тук, да. Защото пространата действително има много тежки неща. Но вижте с какво мнозинство разполагат тези няколко партии, които стоят зад правителството или биха стояли. Те контролират 10-12% от имащите право на глас. Дори да махнем хората в чужбина, не би трябвало, стават 15-17%. Тоест, самите партии, които са в парламент, са делегитимирани. Имаме от една страна много ниско гласуване, 65% от имащите право на глас не са подкрепили никой. От друга страна имаме 7 партии, които са разделили тези гласове. И разбира се, цял куп извън парламентарни партии. И сега гадаем така, коя партия ще подкрепи. Така че днес като сравняват кабинета Габровски с кабинета Беров, не, това не е вярно. Кабинета Беров имаше 2-годишно мнозинство. Е, да, ма вие бяхте свидетел и на кабинета Беров. Не само аз участвах в това мнозинство. Да. Искам да кажа съвсем определено, че това беше все пак посока на развитие. И тази посока на развитие, хубава, лоша, общо взето даде възможност да се приемат някъде около 30-40 закона, които в оно и време, тежко също много, да, все пак да беше положително. В момента, ако няма стабилно мнозинство, при толкова ниска легитимност на партиите в парламента, това господин Колев ще доведе до наистина голямо недоверие, то ускорено. Така че, от една страна, аз искрено желая да се формира кабинет. От друга страна, ми се вижда задачата изключително тежка, да не кажа непосилна. Вие видяхте, може би, точките на Габровски, които той предлага. Те са общи точки. Да, вие сте се запознали с тях, да не ги коментираме преди малко. Както желате, никаква конкретика. Нещата са Шенген, еврозона, пак за стабилност, т.е. неща, които са дъвкани, те не носят конкретика. Конкретика да се направи нов баланс на разходите на страната, увеличаване на приходите, увеличаване на растежа чрез конкретни проекти. Това, което ние тези дни ще представим в една друга, разбира се, среда, но така или иначе, България има нужда от конкретна, смела политика на реформи. Обаче нещо става, защото, нали, професор Габровски говореше евентуално и за третия мандат преди няколко дни. Преди броени минути излиза новина, чета вие накратко. В трети мандат няма да участвам. Лично звънях на министрите. Това го каза и сутринта в друг контекст. Сега го е повторил очевидно пред BTV. Аз слушах преди малко в колата, че подобни изявления има. Действително, аз мисля, че той играе ва-банк. Или ще получи подкрепа, т.е. иска да получи подкрепа в сряда, или няма да участва в този проект. Така че, действително, няма връзка между двата мандата. Според вас, като финансов експерт, както той се изрази, ако няма правителство, ще има голямо обедняване. Това не зависи от правителството. То зависи от правителство, което ще приеме конкретна програма. Да. И аз мисля, че тази програма трябва да бъде приятел. За да бъда коректен към него, ще кажа, че споделям, което очевидно той споделя. Аз също не приемам това, че правителството служебното не внесе нов бюджет, който отрази инфлацията. Въпреки, и всички нови в началото говориха, че има 3 варианта. Точно това очуди, защо се взе това решение, което очевидно измъкване. Искам да ви кажа между нас, че това дори не е конституционно. Правителството никой не го освобождавал от това, служебното, да внесе бюджет на Република България. То трябваше да го направи и приказките, че това ще да доведе до наддаване в парламента, не е въпрос на правителството. Трябваше да защити един алтернативен бюджет, без който страната не може да работи. Аз се надявам, че при това решение,
Разбира се, ще има трудности, сериозни финансови трудности, но се надявам, че ще се намери много бързо след това решение и не съм песимист, че ни нови избори ще доведат до задълбочаване на кризата. Напротив, очаквам връщане на народа към своите отговорности и очаквам бламиране на партиите, които са виновни за това положение на нещата. Но има нещо важно. Гласуването с хартиени бюлетини или с машини. Каква е вашата позиция на социал-демократите? Категорично социал-демокрация подкрепа машинното гласуване. Категорично не сме съгласни с това отново секционните избирателни комисии, които са партийни комисии, да бъдат и да подписват протоколи. Ние продължаваме. Ето вижте, вместо да се приеме една алтернативна икономическа доктрина, да се помогна на хората, на бизнеса, да се привлекат средства като инвестиции отвън, ние се занимаем с отново начин на гласуване. Забележете, винаги пред избори. И това се прави с една единствена цел. Каквото може да се по втория начин да се вземе като гласуване. Но има и нещо друго. Хората вече са малко обезверени, защото с каквото и да се гласувате, като че ли вече загубиха вяра в честни избори тук в България. Това е така, защото много дълги години те виждат това по места дори. Дори да става просто за неголем брой гласове. Ето аз имам свидетел в секции, с които съм по някакъв начин свързан моето семейство. Действително има гласове, които се губят. И дори при машинно гласуване. Да. Но така или иначе, когато зависи от партийци, които са поставени там, за да защитават не честен на закона, не самия закон, а защитават партийните интереси, естествено, че стават злоупотреби. Особено там, където част от секционните членове са бедни, леко се подават на влияние, затварят си очите и в крайна сметка се стига до изопачаване на истината. Не е лесна задача, както каза професор Габровски, за една седмица да се съберат експерти, но той гарантира, че всеки един от тях е професионалист. Това трудно може да се гарантира. Не защото трябва ли да се говори така още преди да сме разбирали? Точно така, преди да ги знаеме, преди да са вземали постове, преди да... Главният критерий, може би това през последната година се видя, господин Колев, трябва едно съчетание между опит, знания и енергия. Голяма част от тези хора ние не ги познаваме. Ние не знаем какъв опит имат те, но по-тежкото е, че ние не знаем какви са техните идеи. Да. Вие избирате правителство в тежка ситуация. Ето, примерно, хората в икономиката. Ето ви, тук и министъра на финансите. Седем приоритета, обаче вие казахте... Това е нещо, от което го знаят всеки човек, да, който се занимава 100 года и гледа телевизия. Значи, знаете ли, например, каква е линията в финансите? Не. Имате министъра на финансите. Каква е линията в икономиката? Каква е линията в областта на сигурността? Ето да кажем, докато за генерал Запрянов имаме познание какво би правил той. То по отношение на вътрешното министерство, това далеч не е така, където са много тежки проблемите. Така че ние не знаеме какво мислят тези хора. Това, което защо ми затруднява да отговоря детайлно, защото българският народ, всички ние, гражданите на републиката, те не знаят какво ще правят тези хора. В какво е този професионализъм? За какво се борят? Какви са техните цели? Сектор по сектор. Едно правителство би трябвало всичко това да се знае и да се говори открито. Професор Габровски пред BTV е казал, че не би трябвало да има спирала от избори, която ще ни направи по-бедни. Това... Вижте, при такова гласуване, защото може да го сметнем за бойкот, 65% на практика са казали не на тези партии, които са в парламента. Останалите 35%, ние много добре знаем, че там има и гласуване с пари, и гласуване по втория начин. Колко са гласували за тези партии? Корпоративният вот и при тези избори, господин Колев, остава много висок. Ето за ГЕРБ, например, са гласували, много лесно се вижда, много граждани, които са гласували заради това, че са свързани с местната власт на ГЕРБ или с фирми, свързани с тази местна власт. Затова и вие виждате, че това не са избори, които са... Ето и социологическите агенции. Днес излиза изследване, че се запазва тренда между ГЕРБ и Продължаваме промяната от 6,6% от предните избори. Това може да го избегнем само по един начин. Значи, социолозите затварят, това хората знаят. Какво знае обикновения човек? Той знае, че има някои партии. Да. Медиите се занимават само с тях, защото те са парламентарни. Те са финансово обезпечени от бюджета, забележете. Те контролират изборните секции.
една от причините България да е в такава тежка политическа криза е това. Тези партии имат от години така наречени системни партии, гигантски привилегии и че всичко, което е извън тях, не съществува. Сега това го има в други държави, които обаче са с установена политическа система, като САЩ, като Германия, като Великобритания, има 2-3 партии, въпрос се приключва. Тук има обаче обратното нещо. Обедняване, корупция и криза на тези партии, така наречени системни партии, са в тежка криза. Те, ако не бяха в криза, нямаше да взимат по 500 и по 300 хиляди гласа, а БСП 260 хиляди. Да. Щяха да взимат по милион. И тогава никой нямаше да се обади. Щяхме просто да уважаваме, да помагаме, да слушаме. Но когато вие виждате такава голяма електорална дупка, гигантска дупка, гигантско недоверие, трябва да се прави нещо ново и трябва да се правят нови субекти. Ако няма нови субекти, доверието на хората няма да се върне. Нов субект ли ще бъде новото ляво? Там ще излезе нов субект по една причина. Среща. Получвания показват от години, че хора с социално мислене в България са 1,2 млн, 1,5 млн. Да. Без значение каква партия подкрепят. Ако ние оставим БСП само на нивото на 260 хиляди, т.е. ние не уважаваме останали милион, очевидно Социалистическата партия години наред вече има нисходящ тренд и което е по-неприятното. Тя засяга съвсем малка част от хората, които са с модерно европейско социално мислене. Следователно, ако ние сме нормални хора, ние трябва да отговорим на търсенията на тези хора. Така е, и ние години правим социал-демократство. Това независимо дали печелим или губим. Тук въпросът е принципен. Социалистическата партия покрива ли лявото пространство? Отговор е ясен. Не. Години наред. Това са вече не последните само 4 избора. Аз говоря и преди това. Години наред тя има от 2 милиона в 90-те години до 200 хиляди и 60 днеска. Но вие бяхте покарени, не лично вие, част от присъстващите, които са били членове на БСП. Аз това го виждам като една покана за амнистия, едва ли не. Не, по-скоро БСП няма отношение към покана като организаторите на тази среща. Тя беше организирана от господин Паскалев и още няколко души. Но аз казах и там, ще кажа и пред вас и пред зрителите. Самия факт, че се събрах толкова много хора и тояки хора, показват, че там има достатъчна силна група за политически пробив. Въпросът е дали това ще се направи, кога ще се направи. Ние правим тази седмица и много важна икономическа дискусия, къде ще покажем програма, т.е. възглед, коренно различно от това, което се е правило 15-20 години. Тъй като България, големи въпрос, не само, че не сме бедни, още един голям въпрос е. Изостанахме, господин Колев, страшно много от всички други източноевропейски страни. И това нещо не може. Някой трябва да носи отговорност за това. Борисов отговорен ли за това, че изостанахме от останалите? Орешарски и тройната преди това коалиция. Последните 2 години. Не. Разбира се, трябва да се търси, да се разбере защо изостанахме. Как така, ето ние сме членове на Европейския съюз? И не е въпрос само до Шенген, нито само до еврозоната. Въпросът е това, защо произвеждаме толкова малко. Защо 2 милиона българи по икономически причини напуснаха България. Това са големите проблеми. Независимо дали някой ще ни признае и ще ни го признае. Това трябва да се каже на хората да се променят нещата. И да има различна политика, която да тръгне страната нагоре и да стигне до наистина нивата на доходи, които са в Централна Европа. Иначе ние ще изчезнем като нация. Така е. Но вие виждате, че се занимаваме с въпроси, които могат да бъдат отложени във времето, а има належащи, които не би трябвало и ден да се забе. Абсолютно сте точен. 2 години. Години и нещо имаме много сериозна инфлация. Да. И видяли ли сте сериозна програма, антиинфлационна, която да бъде представена на нацията? Ето, аз казвам, че видяли ли сме програма някаква? Ето, аз на последните избори ще кажа, ние разработихме такава програма в детайли, в кръга професори, които са в Българска социал-демокрация. Нито един допуск до Нова телевизия, нито едно допускане до BTV, който да може тази програма да... Защо? Нямам представа. Вероятно, чакат нещо или може би не им е интересна тази. Колкото повече мнения в една медия, толкова по-добре за зрителите. Защото ние не можем по този начин. Вие може да всеки ден да слушате скандали, обвинения, но тук става дума за реален живот с конкретни цифри, за реална икономика. И затова сега в петък
отново ще върнем вниманието към тези алтернативни идеи. Ама вие сте прав, защото не може само скандали, обвинения, катастрофи, убийства. Не само общи приказки. Хората започнаха да се страхуват, да, вече и живеят в страх, а това не е необходимо. Точно така. Между другото, темата на българския гражданин, темата на политиката, темата на медиите трябва да бъде друга. Не е това тема. Темата е как да направим така, че заплатите да достигнат на по-високо ниво, без това да води до дефицити. Как да направим така, че да произвеждаме повече. Конкретни ключови да направим реформи. Точно така. Не само как да направим тук асемблира завод за коли, как да направим 2-3 модерни технологии, как да направим пристанище на Дунава, как да не може да дигнем икономиката, как да почнем да произвеждаме модерни храни, а не само да изнасяме зърно и то на ниски цени. Това е което трябва да се направи. Аз мислех, че днес, освен тези общи 6 или 7 момента, трябваше да има нещо конкретно. Аз не мисля, че той има време, професор Габровски. Все пак той е медик, той никой не е излизал от Пирогов. Да, няма всички други са специалисти, които се работят. Аз не виждам. Значи в България, ето, давам си моята зона, да, моята сфера. Има панел на 20, може би 30 много грамотни български икономисти. Да. Сред тях има 5-6 с силна международна известност. Не познавам, да, хората, които са представени, не знам какво са написали, какво са постигнали, не знам в какво е този професионализъм. Вижте, човек може да бъде прекрасен лекар, може да бъде чудесен инженер. Но администрирането е нещо друго. Но тук става дума за много специфична наука, наречена макроекономика. Става дума за това, че трябва да има минимум капацитет, за да може да направиш републикански бюджет, да може да направиш балансите на страната, така че никой да не се издъни, да може да върви колата, разбирате ли? Не може да разбираш, когато имаш една машина, да разбираш само от гуми или само, да кажем, от чистачки на кола. Трябва да познаеш целият автомобил, за да може да се движи успешно. Това е историята. И това, което не виждам, очаквах професор Габровски да излезе с програма декларация. Разбира се, трябва да признаем, че той може да направи това в зала, когато се обръща към депутатите други ден. Но дали ще го направи при тези общи приказки, аз не знае. Докато ви слушах, си мислех да не би пак да присъстваме на поредното реалити. Ами, ако не е конкретика, която да каже точно какъв бюджет, за който той иначе пише, говори, каква антиинфлационна програма, как да можем да гарантираме, че доходите няма да доведат, като търсим повишение сега тези дни, няма да доведат до гигантски дефицити и нов дълг голям на страната. Ако не се отговорят на тези фундаментални въпроси, според мен ще бъдем. А не ви ли се струваше, че може би трябваше партийна фигура като кандидат за премиер? Дали би било по-добре? Вижте, и в двата случая, като лидер, да, нормалната конституционна процедура изисква да имаме партия, в случая първия ГЕРБ, която да излезе с възглед. Да. Той може да бъде по-широк. Може да хвърли мостове към други партии. Но чрез съвършено конкретна програма с лице, което я изразява убедително. Което разбира от тези неща. Такива лица има. А дали то ще бъде формално член на парламентарната група и ще бъде някой, да, извън нея, конституцията позволява това, това е отделен въпрос. Но трябваше народът да знае какво му се предлага в утрешния ден. Това е много важна решаваща година, 23-та. Той е казал нещо много интересно преди малко. Покани ме Борисов, звънях лично на кандидатите за министри. Какво означава това? Според мен... Коментара го оставим на зрителите. Добре. Това е... Малко ме озадачи тази новина, понеже те излизат една след друга. Да. Да ви кажа един елемент, господин Колев, на всяка. Да. Например, американците, които много хора критикуват тяхната система, да, и тя е железна система. Там се явяваш на ни предварителни избори, праймарис. И целият народ, 6 месеца примерно, проверява и гледа, да, какви са познанията, какви са програмите на кандидата да станат президент. След което си избират двамата най-приети, най-авторитетни и те се съревновават отново.
имате предварителен вот. В голяма част от европейските партии по същия начин. Имате вътрешни избори, вътрешни праймарис, в които хората се кандидатират, в които хората се проверяват. Да. Няма как по телефона да попаднеш на тези, които ти трябват. Няма как по телефона да направиш програма, която засяга всички отрасли и сектори на икономиката. Аз мисля, че и министъра на външните работи, ако бъде гласуван този кабинет, ще има сериозна работа, защото преди малко разбрахме, че председателя на българския клуб в Битоля, който беше нападнат, е с повдигнато обвинение за расизъм. Това е... Мисля, че ние пропуснахме през миналата година много неща, свързани с Северна република, Република Северна Македония. Съжалявам, че ще бъде песимист, но и в контекста на Македония, и в контекста на Косово, само на 100 км от нас, напрежението вече достигна предел. И аз мисля, че президента е длъжен да вземе отношение по тези въпроси, защото това, което стана сега с Битоля, това, което стана в Сохрид, стрелбата, която беше допусната, това са цикъл от едни и същи неща, за които стоят определени сили с политическо влияние. Ако кажа новина, извинете, но по моя информация, определени хора в парламента на тази страна, в определени партии, директно подкрепят подобни изяви. Подкрепят ги вербално, подкрепят ги организационно. И ние не можем да мълчим повече. Още повече, че имаме права по отношение на Европейския съюз, имаме механизми, които трябва да бъдат незабавно използвани. В противен случай виждаме ескалация на антибългарско поведение. Без основание, защото ние дадохме страшно много индулгенции, страшно много подкрепа на тази страна. Добре, тъй като... И когато има такива явления, трябва да се реагира. И то незабавно. Остава ни малко време, но искам да чуя и вашият коментар за Шенген и еврозоната. Жалко е, само че аз се различил доста от коментарите през тези дни. Не е достатъчно да се каже само, че Нидерландия бърка, че ние сме изпълнили всички технически изисквания. Да, технически сме изпълнили. Няма две думи. Само, че решението е политическо. Да. И не е вярно, че той е плод на вътрешни противоречия в Нидерландия. Такъв момент има, но аз ще ви кажа по моя информация. Министър-председател на Нидерландия, техните винаги, точно така, господин Рюте, неговото обкръжение, винаги съгласува подобни решения с когото трябва. Големите имена отвъд океана, големите имена в Берлин и в Париж. Не се прави току така това решение. За да не го направи целият Европейски съюз. Да. Първо направи го една държава. Да, в противен случай щеше да има доста силна реакция на точно този тип държави, от които ни очакваме помощ. Къде е слабостта ни? Дипломацията. Ние, ако действително, представете си, господин Колев, сме изчистени като техника и всичко сме направили, тогава какво е основанието? Основанието е, че нашите лидери нямат авторитет в Европа. Че те не могат да се преборят за нашите интереси. Ако действително всичко сме изпълнили, както между прочим мислим като граждани. Какво тогава? Къде е причината? Причината е в точно тези неща. И още една. Част от нашите лидери имат репутацията на корупционери. Това много дразни... Да, ми до кога? Това много дразни... Ами те едни същи хора ни управляват 20 години вече. Това са три партии, които се въртат непрекъснато с, разбира се, присъдружни други и които се управляват с едни и същи лидери. Почти няма в Европа премиер, който да управлява 12 години. Да, но ето, всеки един кабинет носи политическа отговорност за всичко, което ще свърши. Не трябва да се ходят така и нищо след това не остава. Аз не виждам някой наш кабинет да носи отговорност. Това, което носят, е взаимни обвинения и ругатни. Всички си казват, ето, кой е виновен, например, за, да кажем, това, че нашата инфлация е двойна колкото в Европа или доста по-голяма. Днес военният министър Каракачанов, който беше бившият военен министър, казва, че проекто кабинетът е хитър ход на ГЕРБ, за да се подготвят за изборите през март. Сега дали ще има през март? Да, защото в някаква степен казват, ето, ние сме готови на по-гъвкава коалиция, готови сме да минем от партийност към експертност, а след такива популистски тези, които се приемат от хората.
Така че, вероятно, има някакви основания. И аз мисля, че след това, което се случи с хартиената бюлетина и хартиената коалиция, напълно съм така съгласен, че главното, което е в главите на тези хора, са новите избори. Благодаря ви, професор Томов. Професор Александър Томов бе гост в днешното издание на нашето предаване «Време за реклами».